Здравейте! Днес ще ви покажа и ще си поговорим за няколко начина как можем да направим визията си малко по-официална с аксесуари и бижута от NJ Shop. Днес аз ще ви покажа няколко неща и също така и имам изненада, но за изненадата трябва да изчакате до края на видеото. Направо ще ви кажа, ще има giveaway, но ще ви разкажа след малко и по-към края на видеото, като нека ви разкажа малко за нея и какво точно прави. Тя изработва почти всички бижута на ръка. Почти всички бижута са изработени ръчно. Ако е ръчно изработено, се пише ръчна изработка на обеци, диадеми. Ако не, просто пише обеци от NJ. И в момента има само онлайн магазин, Instagram и Facebook. Ще ги оставя долу в описанието. И това е единственият начин, по който може да поръчате. И също така, ако мислите да поръчвате, е хубаво така да мислите малко in advance, нали? Примерно 2-3 седмици преди това, защото нали, не се знае дали ще има всички ръчни материали. И точно това е хубаво да и пишете и да попитате по-точно за модела, който ви харесва. Защото някои неща може да изработи за 2-3 дни, ако има материалите, а пък други, примерно за 2-3 седмици, ако няма материали. А също така изработва и нещата по поръчка, модел и цвят са по избор на клиента. И сега си мисля направо да ви покажа вече какво имам тук аз. Първите две неща, които ще ви покажа, са две диадеми, които аз лично си избрах, модел, цветовете, всичко и са уникални. И също така ще ви покажа след малко как ги стайлнах. Ето така, идват опаковани в ето такова пликче. Виждате ли това как е розово на бели точици? Прекрасно е. Също така вътре има и визитка, на която пише сайта, инстаграма и фейсбука и, които пак казвам, ще оставя долу в описанието. И вече тук, нали, самата диадема. Сега ще покажа по-отблизо и по-хубаво. И на това розовото листче пише Make your choice, be classy, be NJ lady, you're a part of our family. Много сладко. И ето това е първата диадема, тя е изцяло сребърна. Сега ще ви покажа и другата диадема. След малко ще направя и близки кадри, за да може да видите по-отблизо. Вие знаете, аз винаги правя близки кадри, така че I got you. И изглежда ето така. Тя е, значи те са абсолютно същите, просто адски много ми хареса модела и исках да имам две еднакви. Само че разликата е, че ето тук има и малко розово, виждате ли? Точно нежен, бебешки, розов цвят. И сега ще ви покажа как точно лично аз бих ги носила в ежедневието. Ще ви покажа два, които нали, са си за по-ежедневен начин на носене. И единият е с рокля, което разбира се, нали, с рокля ще стоят перфектно. И това са начините, по които аз бих съчетала нещата. Нека да преминем и към giveaway, в който 3 от вас ще спечелят нещо. Значи, 2 от вас ще спечелят обеци и една ще спечели аксесуара за коса. И сега ще ви покажа по-отблизо. Значи, едните обеци са ето тези, в този прекрасен тъмнозелен емералд цвят. Отново с сребърно и според мен изглеждат перфектно, ако носите някаква по-изчистена рокля и да ги сложите така да са като statement piece. Според мен ще стои много яко. И това са едните. И ето това са и другите. Те са по-нежни в един така златен нюд color и отново с тези прекрасни диамантчета. И пак ще стоят според мен уникално. И третият човек ще получи ето този аксесуара за коса с черни и червени топчета. Ето така
изглежда. Пак ще го снимам по-отблизо да видите. Може да видите снимки как точно да го комбинирате или как точно да го сложите от нейния инстаграм, защото там има много различни снимки с различни бижута и по-точно аксесуари за коса. Сега ще ви кажа и нещата, които трябва да направите, за да участвате в този giveaway. Първо да се абонирате за каналите ни, за моя и за нейния. Ще го оставя в описанието долу. Второто нещо е да ни последвате в инстаграм. Отново ще оставя моят инстаграм отдолу и нейният инстаграм. И третото нещо да харесате страницата и във фейсбук и да напишете коментар, примерно участвам и защо бихте искали да спечелите, дали имате бал или някакви официални събития или просто някой от аксесуарите ви харесва адски много и затова го искате, което пак си е страхотна причина. Просто напишете ми долу да ми кажете. И да, това са правилата. Ще ги напиша пак по-подробно долу в описанието, нещо да не изпуснете. И само да ви кажа, ще проверявам. Затова трябва да направите всички точки, ако искате да участвате и да имате възможност да спечелите. Надявам се клипа да ви хареса и ви пожелавам успех в giveaway, ако искате да се включите. И така, това беше всичко от мен за днес. Ще се видим следващия път и чао от мен!